Леле! Това е такъв голям подарък. Това е донесъл дядо Коледа. Оле! Ето какво не прави тази Я да му елгичка? дадем седми на стол. Кой украси елгичка да дяде? Ние тук сега да му дадем седми на Ти стол. не помага ли? Ние бяхме тук, кажи. Нямаше ли тук? Да. Ядай, дядо Коледа. Ядай. Чакай. И сяда ли дядо? Я, иди при тях, колите бе. Леле, я да видим. Еми, ела тук, дядо, при мен. Айде сега. Ела те. Тя ще има. Добре, ма ела тук на коленцето да ми седне, Седи на защото да коленцето мога да на те дядо чувам. Коледа, да Да чуем. мога не да може те да те чувам, че чува. тук Ай, не чувам, малко обаче. не чувам. Ела тук при мен. Ела тук си Млади. седнеш. Ей така, дядо. Айде, еми, ти на колко годинки си бе, дядо? На 3,5. Ами в кой град беше ти сега? Откъде дойде? От София? И там ходиш ли на детска ясла? На градина ли? На градина ли си вече? Си голяма на градина. На коя градина ходиш, бе, дядо? Коя голяма? Веселушка. Как се казва? Веселушко, леле! Добре, дядо. Много хубаво. А там в градината учите ли стихчите песни за дядо Коледа? Какво ще ме изпълниш ти на мен, дядо? А, така. Стихче или песни? Дядо Коледа. Какво ще му кажем? Какво ще ми кажеш? Песничка! Дядо много обича песничка. Хайде да чуе, дядко, песничка. Коя песничка, мамо? Айде, Мама! Айде, мама. Коя песничка, мамо, ще стеем? Айде, баба да помага. Айде да пеем с червените бутушки. червени. Дядо ли те учил на тази песничка? Бутушки. Потрапва дядо мраз, дечица без велушки. Хайде, бе! Земята спря при нас. Подаръци ще има. Силно! Сърце за новата година. Еми. Да люшнем ни хорце. Браво! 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 Чакай, чакай. Абе, Чакай. купи се нещо от 90-та година вече, като че ли трябва Няма да купим по-хубава. нови дискове с коледни песнички. Ама няма Ще ви по-хубава вземем, от ще ви нея. вземем.